Благословен да си свят и царю Израелев. Създателю на небето и на земята, създаде всичко по нея. Създаде и нас, Боже, за да ти издигнем святото име тази вечер. Мой Господ, стоящи на това място, ние те молим да ни благословиш с Твоето реално присъствие. Людите, стоящи на това място, Боже, да бъдат докоснати от думите на вечния живот. Ние сме пратени като безполезни слуги, но те молим чрез силата на Святия Дух тази вечер да издигнеш святото си име на това място, да използваш съдовете си, Боже, на силите. Моля те, мой Бог, ти си казал, когато те призува, да те призува с цялото си сърце. Боже, призовавам те, Царю мой, Господ мой. Призовавам те, за да дойдеш и да направиш чудо тази вечер на това място. Там, където минаваше ти, земята се потричаше, Боже, на сила. Затова те моля тази вечер, улиците